Това са късните новини. Добър вечер. Водещите теми днес. Ще имаме ли редовно правителство, състава на този парламент и невижданите жеги, които продължават и причиняват пожари и дори накараха товарен влак да излезе от релсите си. Но за това след малко. Преди това, към нажежените страсти в политическия ни живот. Първи реакции на партиите, след като президентът връчи мандат за правителство на Има такъв народ и тяхното предложение за премиер Пламен Николов. В Панорама Николов съобщи, че следващите дни предстоят още разговори с всички партии без ГЕРБ СДС. Но Има такъв народ ще се стреми да управлява колкото се може по-самостоятелно. А днес пред Георги Любенов Филип Станев даде и още насоки за това какъв ще бъде предложения кабинет на партията. Вижте. С обявяването на кандидата за премиер на Има такъв народ е трябвало да се действа категорично, спокойно и хладнокръвно, заради всички слухове, които витаеха в публичното пространство, убеден е Филип Станев. Името на Петър Илиев не е обсъждано и лансирано. Истината е, че ние сме наясно, че това е фигурата на премиера от 12 дена конкретно, а иначе с господин Николов ние работим вече повече от 3 години. Той е в основата. Един от топ експертите, които изготвиха програмата, която има нашия политически проект. Филип Станев уточни, че от Има такъв народ са водили 3 разговора с Асен Василев, а е бил канен за министър в бъдещ редовен кабинет само веднъж. Станев заяви, че са искрени в отношенията си с Демократична България. Искаме да има онова, което вие знаете тази прекрасна дума, джентълменско отношение. В първият ни разговор господин Иванов, генерал Атанас Атанасов, категорично заявих, ние нямаме претенции за конкретни лица, за министерски кресла и за постове. Дайте да говорим за това, което ще направим. Изведнъж в тази декларация вземете тримата министри от служебния кабинет. Откъде дойде това? В проекто кабинета на Има такъв народ няма да има имена на някой от служебните министри, но ще има от първия предложен състав на партията, заяви Филип Станев. Кабинет на малцинството. Начело на такова правителство се стреми да застане Пламен Николов, обяви той в Панорама. Разговори все пак с Демократична България, Изправи се БГ, ние идваме и БСП ще има. Ние искаме да приложим своите политики. Това е най-важно за нас. И ще го направим по начина, по който това е съответно да се направи. Ако това изисква определен вид обвързване в юридически смисъл, ние ще го направим. Но разбира се, че предпочитаме да управляваме доколкото е възможно сами. Разбира се, че това е един кабинет на малцинството. Изрази надежда персоналният състав на проекто кабинета да бъде подкрепен. Ще се стремим да направим така, че правителство да бъде излъчено. Това е най-важното за нас. Основното. Как ще бъде постигнато? Това е вече технически въпрос. Въпрос е как ще управлява от тук нататък. Първо, това е експертен въпрос. Също така, защото ако ние предложим експертите, които наистина заслужават да бъдат там, където трябва да бъдат по отделните ведомства, мисля, че останалите политически сили ще ги подкрепят. Обяви, че имат съвпадение в много политически приоритети с останалите политически партии. Даде заявка да бъде консултиран и персоналният състав на проекто кабинета с тях. Фактът, че е непознат в политическата среда в България, но има хуманитарно образование и история на успешно бизнес управление, според Николов го прави по-различен кандидат премиер. Той е недостатък, защото нямат пряк поглед върху моята кариера. Не познават начина, по който работя, а е предимство, защото със сигурност страната не е имала премиер като мен до сега. Акцентите в програмата, обяви Николов. Данъците няма да бъдат вдигани. Предстои сериозен дебат за мариците. Трябва дълбока реформа в съдебната система. За пандемията Николов предлага създаването на COVID-болници. Готов е на максимални усилия в борбата с пандемията. Каквото е необходимо, за да могат българските граждани да се почувстват и да бъдат защитени. В края на краищата това е отговорност на едно правителство и ние имаме заложени такъв тип мерки в нашата програма по здравеопазване, като едно от основните неща е, че ние ще опитаме да обособим COVID-болници. Това е нещо, което със сигурност не беше направено до сега и сработи навсякъде другаде по света. Така че мисля, че това е едно от работещите решения. Относно спора с Република Северна Македония, евентуален кабинет начело с Николов ще преследва националния интерес. Няма да притесняваме своите братя
и няма да ги лишаваме от възможността за тяхното европейско бъдеще по някакъв насилствен начин или по начин, който се упражнява от други балкански държави. Но това не означава, че няма да отстояваме своя национален интерес. Как точно ще бъде направено това? Може би чрез ревизия на самия този договор и преразглеждането. Николов отрече, има такъв народ да са в конфликт с президента чрез нападките към служебни министри от последните дни. Отказа да потвърди или отрече дали юристът Петър Илиев, чието име се спрягаше неофициално за кандидат премиер, фигурира в проекто кабинета сега. Ще има ли редовно правителство при тези условия? Кой ще го подкрепи? Събрахме коментарите на политиците за ситуацията и за ходовете на има такъв народ. Вицепрезидентът Илияна Йотова коментира, че вече сме в съвсем нова политическа ситуация. Според нея формулата експертен кабинет вече е в историята, а има такъв народ, а са се ангажирали партийно и политически с следващото правителство. Самата фигура на министър-председателя, която е от партийно членство в има такъв народ, която вече има своята политическа биография в тази партия, означава една много по-голяма отговорност, един много по-сериозен политически ангажимент от тази политическа сила. Изкуството да водиш преговори е много трудно, понякога изглежда невъзможно, но аз се надявам, че в следващите 7 дни емоциите ще поспаднат и действително има такъв народ, ще намери своите съюзници в и парламентарно мнозинство, за да може да бъде гласуван техния кабинет. Според Йотова, приоритетите, посочени от Пламен Николов, са ясни и от разговорите между партиите преди връчването на мандата. По думите и трябва да има редовно правителство със стабилна подкрепа за реформи. С надежда гледам. Млад човек, който струва ми се доста разумен, спокоен. За всеки един човек в политиката има един ден, който е начало. И аз му пожелавам успех. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов коментира, че е трябвало мандатът като кандидат за премиер да вземе Слави Трифонов, защото само той може да лидира парламентарно мнозинство, което да работи. В един момент Румен Радев видя, че се сгромоляса мита, че той може да е успешен чрез служебното си правителство и реши да отмъсти на Трифонов. Започнаха да натискат Силяна Йотова бързо да се излъчи министър-председател. Той му спретна протеста, който спретваше пред Министерски съвет, което бях аз. И с най-обидните и гадни думи, с яйца и псовни, беше съпроводен новия премиер. На мене поне ми се случи на 12-та година. Той още не е станал. Това е отмъщението на Радев, защото ясно се прозря под фанелките, че това е Радев и Бошков. Защото те нямат нужда от стабилна държава, от стабилна политическа система, системни партии. Борисов призова Слави Трифонов да събере лидерите на другите партии и да съставят правителство, защото трябват спешни решения за плана за възстановяване бюджета и мерките срещу настъпващата поредна вълна на пандемията. Нищо не искаме. Ние не участваме. Да не ме разбере някой грешно. Даже съм готов. 63-ма депутати сме с ГЕРБ СДС, предполагам и СДС ще ме подкрепят. Ако трябва, когато гласуват правителство, да излезат за половин час, да намалят кворума, да си изберат правителство, каквото искат, каквито искат и да си понесат отговорността за глупостите, компроматите, жестоките обиди към нас по време на кампанията и изобщо, което се оказа едно по едно чиста лъжа. Лидерът на БСП коментира, че очаква съставът на правителството да бъде обявен публично преди внасянето му за гласуване в парламента. Корнелия Нинова заяви, че през седмицата ще говорят с има такъв народ за формулата на споразумение за подкрепа. Що се отнася до кандидатурата за премиер? Запознахме се с колегата по време на преговорите за политики. Той беше част от преговорния екип на има такъв народ в частта образование. Там показа компетентност и диалогичност в тази сфера. Разбира се, това не е достатъчно. Затова ние във вторник ще го поканим на общо събрание на парламентарната група и на нашите коалиционни партньори. Искаме да го изслушаме и да получим гаранции, че това, за което се договорихме по време на преговорите за политики, ще бъде изпълнявано от следващия министерски съвет. Според Нинова, шансовете за избирането на редовен кабинет вече са по-големи. Служебният премиер Стефан Янев заяви, че очаква депутатите да намерят необходимата сила и мъдрост, за да може страната да има стабилно управление. Приоритетите, които чухме вчера от кандидата за премиер, на практика и до известна степен, до голяма степен, повтарят включително и свършеното от служебното правителство, защото
и по отношение на подготовката за бъдеща вълна при развитие на неблагоприятно развитие на COVID-кризата и по отношение на плана за възстановяване и развитие, нещата са до голяма степен свършени. Янев заяви още, че не познава предложения за премиер Пламен Николов. Пожела му успех и коментира, че той ще има ключова роля в сложната ситуация на неясна както електорална, така и парламентарна подкрепа за бъдещия кабинет. Толкова за политиката. Сега към жегите и това, което причиняват. Товарен влак излезе от релсите край Мурсалево, събори електрически стълб и предизвика пожар. Инцидентът спря ЖП линията и затрудни движението дори по път Е-79. Към момента изтеглят обърнатите вагони, които са цистерни, но за късмет са били празни. Катастрофата е станала около 16 часа днес. Последвалият пожар е застрашил близки къщи, но овладян бързо и с помощта на хората от селото. До тук е установено, че влакът се е движил според всички правила. Но на мястото има изкривени релси. Докато ги поправят, движението на влакове по линията София-Благоевград е спряно, а за пътниците са организирани автобуси. Причината за момента визуално се вижда високата температура, която е имала в железния път и съответно напреженията, които се пораждат в него, в зоната на изрупванията, има така челата на траверсите са леко заголени, което мен лично притеснява. Невижданите жеги от около седмица в България и съседните ни държави вече изкривяват релси. Предизвикват и тежки пожари. Огън край хасковското село Брягово порази 2000 декара сухи треви и широколистна гора. 8 пожарни екипа са на място. Теренът е пресечен и трудно достъпен, затова при нужда утре в гасеното има готовност да се включат верижна техника и военни. Днес в Хасково и региона бяха измерени 40 градуса. Гърция също е в период на опасни горещини. Тези дни там се очакват температури над 44 градуса. В тази ситуация на полуостров Пелопонес пламна нов голям пожар. Стотина пожарникари се борят с огъня, с 30 пожарни коли и 2 хеликоптера. Няколко населени места се евакуират. Хората са получили съобщения на мобилните си телефони чрез системата 112. Болница в Патра и други големи градове са в готовност. Спряно е движението в два участъка от магистралата Патра-Коринт. В Гърция всяко лято има горски пожари, но с климатичните промени те са все по-чести и все по-интензивни. Това беше всичко от изминалия ден. Внимание! Утре ще бъде още по-горещо у нас. Очакват се температури до 41 градуса. Спокойна нощ!